Вече сме 5 август. Цяла нощ валя и гърмя. Имаше буря, толкова много дъжд се изтресе. Сякаш някой отгоре беше отворил някакъв шлюз. Но това е добре за природата. Така поне ще се спасат растенията. И щом спря дъждът, пак почвам да охлапвам някои присадки. Тук виждаме пак една пъпка. Една графиня. Изкарала е близо 2 метра. Тук може да видим как е калусирала. Много добре, но вече е надула. И при това калусиране, винаги в джобчето се получава по-доброто калусиране. Понякога тук отгоре се отлепва за това. Сега, когато сме освободили превръзката, за да не се впива и така почва да прави тия ребра, а да е гладка присадката, прихващането и раната, или калусирането да бъде гладко. Ще привържа пак отново и ще пристегна съвсем леко в горния край, като се вижда, за да не се отлепи. На една от предишните оттатък се беше отлепило отгоре езичето. Винаги в джобчето най-добре калусира и се прихваща, а отгоре има вероятност да се охлаби и да се отлепи при някой вятър. Така че пак ще пристегна. Тук бяха ми дадени от бай Георги някакви ленти на Иван Дундев. Прекрасни са, Ванка, справям се и с тях. Имаме добри резултати. Чао, чао и приятен ден на всички!